Здравейте, хора! Днес ще чукаме на хората. Аз съм Данчо. Знам, че от много време не съм правил клипове. И Андрей каза, че ще направя в 10, ама не можах. На училище бях. И да, в момента ще чукнем в етаж. Връзките, гледайте ги, връзките. Не на стъклото. Чакайте. Бегайте, хора! Бегайте! По-добре, че не изгледа, че е направо. Чукнах на прозореца. Тук минават коли. Тръгаме. Там има още една къща. Има една с звънеж. Дали ще може да го направя, ама ще направя така с камбанката. Дано да има късмет. Ако стана навън направо не знам какво става с мен. Да, ще започнем. Спирам за малко видеото. Дай тръгне. Връзките още повече са отвън. Сега ще чукаме на и там има хора. Штрапа, бабушката да я чака. Там е она къща. Тази. Има май звънец и она тази. Виждате ли? Оня звънец. На него ще бивам, ама бабушката там и няма да мога. Така че, опа! Така че сега тръгваме да там. И да. Тръгваме. Чуете бабушката да се пребере. В момента ще седим малко тук. И ги пред нас. Ето ги пред нас. Ей ги към нас. Тя няма да види. Хора, ще чакаме малко. Аз махнах тази бабешка. Отивам и чук. Да знаете. Направите тъмно. Гледайте, майко. Май се прибира. Айде бе. Тя ме гледа, хора. Седна на пейката и ме гледа. Чакайте. Това се пора. Отивам и на друга къща. Да знаете. Здравейте! В момента мълча, че има хора.
хората. И това беше господин Лът или госпожа. В същите. Господин или госпожа? Мисля, че е госпожа или господин. Коя къща? Хора, чукнах само на една къща. Аз не е, че... Тук там има камера, там не. Кога бе? Знам къде. В едни други места. Ще караме колело, да знаете. Малко колелон си ще караме. Че не съм карал тогава. Няма караме. Ще чукаме, както ви обещах. Е така чук-чук или така бум! Чик-чик-бум-бум! В момента. И тук много гадно руши. Бум-бум-бум-бум! Връзките още повече са отвързаха. Или ще свършим клипа. Това ще бъде за днес. Утре ще има друга част, когато пребера от училище. И да. Утре ще има друга част. Част 2. Обещавам ви. Когато стигна къщи, ще справиото и... Стигна се. Там е къщата, за така че абонирайте се на Битка Магда. И чао. И утре ще има част 2.